гледайки малки, изкарвайте го това като на всеки служител, който дойде при вас. Ако смятате, че той има шансовете да расте, изтъквайте го като преимущество, че когато компанията расте, и този човек ще расте. Сигурно повечето от вас сте се сблъскали с това, че винаги да се намериш на една определена позиция, първата работа е изключително трудно. Когато имате, да кажем, 2 години като търговски директор или 3 години като не знам си какъв директор, оттам нататък много врати ви се отварят. Също и при мен, аз когато преглеждам CV-та, ако обзето най-много отключвам на CV-тата, когато хората имат поне една-две години стаж на позицията, на която аз търся хора. Нормално е, понеже хората вече са научили нещо и не трябва аз да ги научавам на това. И много често можете да предложите на човек, който да дойде при вас и да расте към тази позиция, защото в крайна сметка той ще се напише в автобиографията, че 2 години е бил търговски директор при вас, което страшно